Привет! Аз съм Михаил Сафронов, руски актьор от български произход. Бих искал да кажа, че съм български актьор, но за съжаление в момента нямам нито една работа в България, нито на сцената, нито в киното. С надежда нещо да променя в ситуацията, пиша тази визитка. Друго, какво да кажа, имам повече от 100 изиграни роли в Русия, в руското кино, руското телевизионно кино, късометражно кино, пълнометражно кино, 4 работи зад границата. Работих с Люк Бесон, с Жером Саль, в поредицата Ransom втори сезон и Джек Райан трети сезон. Имам роднини в София, така че няма проблем къде да си фърля костите, като си идвам в София. Имам български паспорт, така че няма проблеми и с възможност да работя и по Европа. Другото е само да намерим време да се срещнем, да се запознаеме и най-сетне да започнем да работим. С надежда, чао!